Псалом 64 за диригента Давидов псалом. Послушай гласа ми, Боже, като се оплаквам, опази живота ми от страх, от неприятеля. Покрий ме от тайния съвет на злодейците, от снагата на беззаконниците, които острят езика си като меч и прицелват горчиви думи като стрели, за да стрелят тайно върху непорочния. Внезапно стрелят и не се боят. Насърчават се в зло намерение, наговарят се да поставят скришно примки и казват: кой ще ги види? Измислят беззакония и казват: изпълнихме добре обмислен план. А и вътрешната мисъл и сърцето на всеки от тях са дълбоки. Но Бог ще прониже от внезапна стрела, ще бъдат ранени. Така собственият им език, като ги осъжда, ще ги спъне. Всички, които гледат, ще бягат. И всички човеци ще се обоят, ще разгласят делото на Бога, защото ще разберат действията Му. Праведният ще се развесели в Господа и ще се уповава на Него и ще го славят всички, които са с право сърце.